И здравейте хора, аз съм Яската и добре дошли в моят канал. Днес ще играме на Rivals, но всяка игра ще трябва да сме с един и същи лоудаут. Но преди да започнем, не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката и да лайкнете това видео, защото гоняме 200 абоната. А сега нека да започваме, като разбира се ще отиваме ето тук, този 13 левел. Бейкън с някакви по-хубави неща. Части на скина, очила и някакви сигурно. И сигурно си е взел кредитната карта на баща си, защото е това момче. Сега ще играем с снайпера. Всъщност ще играем ето този лоудаут. Този ми е един, играл го доста време, в смисъл не го играя, бях сигурна. Този... играе ли? Ще го убия с шортито и фризерия, с снайфа. И сега е време за шортито и фризерия. Оле, как съм забрал. То знае ли къде се намира? Ще лепна Rivals! Това беше няколко хита. Сега е време с ножката. То не знам дали знае къде се намира изобщо. Аз е така ще направя. Той е хакер! Стреля надолу! Накрая ще си пусна и аз аутошота. Сега е време с трикшот. Не знам как ще се случи това трикшот. Така. Пускаме аура фарминг. Тата перспектива, тата насата, тата сата теше, тата марата. Това беше, by the way, лека. Доста лесна игра, само дето... Вижте са. Уй. Не. Така, сега. Тук един приятел ми даде супер много неща са Roblox за това. Аз в фризера трябва да си направя нещо да му има. И... добре. Това сега... Добре, бате, с това що не ми се фръгна на фризера? Мой на фризера да имам нещо. Я чайте сега да видиме. Фризера е... така, ето фризера. Рап. Имаме Paint, което изглежда. Инвертед, няма да е инвертед. Ами, горе да остава нещо. Я сега видиме, нямам скин. О, емоджи ход! Това е много рядко май. Ще си гласува него, защото не съм много хубава светове. И за скин, знаете ли какво ще сложи, бе? Нищо. Professional. Добре, аз ще... няма да играя с този. Ще играя с този. Лефта G, Асма Душ. Осман Душ. Айде набирам Осман Душ. Нищо съм казал. Така. Този тука, ако наджойне, ще му щупа всичко. Какво се занимавам? Само лоудаут е снайперски. Кой значи, че ще трябва да пикна Crossroads. Какво е това, бе? Това е арената, еволюцията на Crossroads. Така. Играем срещу аутошот Noobs. Така. Трябва да сме със същия лоудаут. Фак. Ще си пусна аутошота. Какъв ни беше лоудаута? Това и това. Да. Това не е лоудаута. Аз май ще трябва да ги оправям с ножа.
Така единият за... Го хванах за... Абе, я, моля ти се и ти сега... Не, бате, аз ще лепна лодаута. Ще лепна. Набих му 112, после му набих 56. Това е Не, аз нямам коментар. Нямам думи просто, човек. Нямам думи. Ей така всеки път става, човек. И ми вика, че е останал на 10. Така. Този да си гледа работата. Аз тук сега съм като някакъв нуб. Ма този лев, ма що не, бе? Ма що не? Смисъл, перфектно. Май, аз ще трябва да играя. Токсик, те доктор Докс. Тик-ток, тик-ток, тик-ток и так-так. Ебата ти, ако искаш, играй. Това е едно голямо предизвикателство за мен, защото, както знаете... Добре, бате, защо те са токсик? Лев на той започнаха да се правят на яки. Ебе, Чай се. Аз ти знам твоите трикчета, бе, слабак. Sneak a golem in the pocket. Не, аз баш е лев на тази игра, смисъл... Аз просто ще лев на тази игра. Ай, клеле, какъв е токсик! Аз искам този слабака да го убия. Нуп. Значи, моя лев не почнаха да се правят. А я да ми го... Да, я си го заврете отзаде, бе, нубове. Така, левна. Хора, казвам ви. Ако сега пак има токсик, Left on Rival за винаги. Тоест никога повече няма да снимам. Ако има токсик в това видео още, спирам. И не се шегувам, наистина ще спра. Сай сигурно и той ще левне. Ма не, бабате, що не играеш Warhorn и Assault Rifle, ма що не? Аз избрах най-ботския лодаут да си... Избрах си най... Маля, бате. Така. Ей, тази точка по средата, не знам дали я виждате вие. Но... Бях прав, че ще използва... че ще е pay to win нобини. Ей, тук не моля да дойда, бате. Абе, я, моля ти се, пай ти сега ми влезна от... Има ли токсик? Токсик. Еми, хора... Тук ще видите, че този е токсик с неговия pay to win спамерски дек. Тук ще този хакна. Айде да умреш. Това ще го довършиме. Айде. То всъщност аз съм токсик. Както ви казах, ще е лев на Rivals, ако ни победят по-скоро. Защото иначе няма да е интересно, в смисъл. Давай аутоплеер, бе.
Мали хора, аз се разплака. Това е само заради Toxic Winery. Ще спра да игра Rainbow един път за винаги. Няма, спира. Просто сега ще почна да игра с Силанек, защото това е единствената игра, която се надявам поне малко да не е яко. Не, знаете ли какво? Просто, actually, ще играем на такси бос. Ще се питам си взема някаква по-хубава кола, защото нямам. Това ще какво ще правим. Видяхте го, че той е токсик. Тук те правят дрифтове с BMW-та. Titan Speakerman, то той е жена по принцип, Titan Speakerman, той е един от най-така. Сега, търсиме някой богаташ. Тук има само бедни хора. Да, той е 3,9, за нищо не става. Тук има още пенсии. Тук идва едно... Тук 4,3 има, тук 1,6, са големите много бабате. Сега. Не знам. Хай, фела. Добре, той ще ми даде пари. Ако не ми дадеш, аз просто ще лепне тая игра, да един път за винаги. Така, сега, знаете ли какво трябва да направим? Отиваме при там, откъдето се върнахме. Тоест по тук. Ето, видяхте това къде вика. Чай, че той ще закъсне, и ще стане лош. Патакец! Тони! Как си, Тони? Добре ли си? Защото аз не съм добре. Хай, Фела. Здрасти, Фела. Не се казвам Фела, да знаеш. Бея! Опа! Механик! Ти си механик. Не! Вижте колко ми е як Мерцедес, бе. Мерцедес ли е това? Мерцедес имате и такова кръче. On time. Защо не ми даваш 2000? Те бихте взел. Сна Бакуган. Бакуган, броски. Нас какво някакво да кажа. Това просто ще се казва дърпаме 200 000. Точно взето. Не, просто трябва да си купя някаква хубава кола. Това ми е кариерата в такси бос. Смисъл, ще направим искате ли да направим поредица от такси бос? Фу ми излиза тук отдолу, не знам нали го виждате вие. Що не мога да си? Добре. Нещо ми стана с клавиатурата. Защо не ми свети? Защо не ми... Добре, светна ми. Така, Бакуган Броскин. Паркинта Грейнбок, ще паркирам, ама само моля ти се. Така. 205 000. Знаете ли какво правим в такъв случай? Защото ме мързи. Мързи ме просто. Мързи ме да се връщам. Видяхте. Как се оправям, когато ме мързи да ходя на няколко на места, които са далече? Така, аз имам тиер 2. Тиер 1, ако има нещо, ще е много добре. 7 звезди. Трагично. О, май гаднес! Това също е Меркедес. Това е Мерцедес, бе! Какво е това бръп? Ама то много се струва, бе. Ето го маркета. SSS. Маркет. Добре, бате. Защо това струва повече от това? Това е 8,3, това е 8,5. Добре, няма да... Видите ли го това тук? Видите ли го? 1 250 000. Категории са. Така, тук какво има? Уоу! Най-тъпите коли на света. Така, знаете ли какво може да се опитаме?
това не ми трябва. Маркета е се следващото е ей това, бате. Това как е 7,5 не знам, защото е супер грозно. Вижте са. MVP. Това е 235 000. Ще успея ли да взема 30 000 и така набързо според вас? С 7,3 вата. Може би ще успея, не знам. Може и да успея, може и да не успея. Абе, знаете ли какво? Нищо не може да ни спре. Очевидно нещо може да ни спре. Не откривам хора, които дават пари. Да бе, човек, бе, ти ако искаш направо си 10,6 си, ама да е проблем, бате. Сега, това тук е 1,2, най-трагичните. 1,5, смърдиш на Кенев. Тук няма какво да има, освен 1,5 сигурно. Вандал скин. Това не е вандал скин всъщност. Това е... Добре, бата, няма ли да дойде нещо? Не, бата, то няма нищо, бе, човек. Тук нищо интересно няма. Няма, аз трябва само един човек мога да возя в тази кола. Меркендеса на баба ти Гранушко. Само един... О, 4,3 една жена. А бабата, ти сега решила ми звънеш, като открих човек. Къде съм? Знаете ли какво? Просто напреда явно трябва. Така че знаете ли какво ще правим? Чакай. Ако съм извъннали на... Бъде. Така, София! Ето я София. Ма сега трябва да се връщам, ли? Така. We are here. Да, тук сме. Не случайно знам. Добре, тук що взехме 2000. Сега... Не знам какво да возя. Actually 9,1, много си. О, чакай. Тук е 4,2 има. Обаче този тук е 5,2. Сега май ще трябва по моста да ходим. Не. Точно така! Това е на 1 километър, което значи, че ще трябва да ми дадеш доста пари. Ясно ли ти, ей? Сток трейдър. Не ми изгледа на сток трейдър, изглежда ми на човек. Добре, не ставам за шофьор, явно. Но поне ставам за човек. Ама все пак тук трябва да завиеме така, да има лукс малко. Сега и тук ще завиеме с дрифт. Професионал. Ти са... Знам, че е мястото. Не случайно знам, че това е мястото, бате. Защо по едно? Защо не го... То много малко пари дава, бе. Не дава малко. Добре, тук ще минах по този начин. Сега да видим дали тук ще има някой. 1,0 не ми трябваш, тук вие също не ми трябвате. Не, и пак не. Абе, знаете ли какво, бе? Какво се занимавам пи аз? Ето, скочихме от късметлийската рампа и познайте какво станахме. Защо трябва да се разкарвам? Добре. Тук всъщност... ето къде трябва да минаме. Ще караме по ето това тук, да не стане някаква катастрофа. Аз ще те взема хубаво, ама имам клиент, който вози в момента. И тук 5,4 са влезна, бате. Тук има някакъв дето звъни. Take me to the pitch. Бич. Да, тук знам паркинг да Green Box. Ще ти паркирам. Изглеждаш ми на ученичка. Какъв си бизнесмен. Леле, бате, след 9 минути ще звънеш. Аз искам да звънеш след 8 часа.
Знаете ли каква ми е мечтата? Абе, разкарай се, бе, като не ми трябват пари, бе. Всъщност ми трябват. Трябват ми. Сега пък взех клиент. Така. Този тук го караме човека. Караме го човека. И след като този човек вече е слезнал на морето, ние ще спираме този клип. Ако ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката и да лайкнете това видео. А от мен чао и до следващия път!